Ние сме на сцената на Народния театър с една от звездите на театъра Деян Донков. Зад нас е декорът от спектакъла Вишнева градина. Част от декора. Част от декора. Здравей, Здравей, Деян. Здрасти. Ти си номиниран за Аскер, за ролята си за Лопахин във Вишнева градина. Ще ни разкажеш ли малко повече за ролята си и за работата си по нея и как очакваш ли наградата с нетърпение? Тоест, искаш ли да я получиш? За работата всички знаят, че това беше последното представление на професор Крикор Зарян. В този смисъл тази ми работа се превърна в най-любимото нещо, което съм правил. Той е от хората, които съм срещал в живота си, свързани с професия, той е най-любимия ми човек и духовен баща, бих казал, защото той ми даде възможност да, така, да се боря на професионална сцена. Аз казах преди време по някакви интервюта, че е така. Работата ми с него беше като взаимодействие на друго ниво, как да кажа. Не си говорихме с много приказки, нямаше нужда много да ми обяснява. И това беше най-приятното. Дори само с поглед се разбирахме понякога и опитвах се да го улесня максимално, защото той трудно репетираше, въпреки че гореше от живот. Че ти е тъжно за него. Ами да, тъжно ми е. Естествено. Общо това представление финала ме винаги ме потриса и винаги си спомням как той седеше тука на реда след преградата и ни наблюдаваше с огромна любов и желание за живот и така. Аз и това бях казал, но най-голямата награда за мен е, че когато играем, и той беше в болницата, професор Зарян, и помощник режисьорката му се обаждаше, за да чуе от болницата как по телефона как звучи спектакъла. И понякога тя пускаше един мой монолог, този в трето действие, който му е любим. Въобще, той Чехов му е любим, но така, от тази пиеса този монолог много му е любим. И тя му го пускаше. Така че това е... Въобще наградата е самият той, че съм го обикнал и че той ме е обикнал. Това е най-голямата награда. Относно скерите, това вече е друг тип награда. Признанието на колегите. Да, те са приятели, колеги, които, разбира се, приятно е, когато ти кажат заповядай, да кажеш благодаря. Ти имаш няколко икара и аскера. Един икар за Платонов на Лилия Боджиева, един спектакъл, който правихме в Хасково и тук в Сълзата го играхме. Много хубаво представление, но умря бързо поради невежество. На публиката ли? Не на публиката. На въобще на системата. И два аскера имам. Този за дебют на Валмон. Валмон. Да. Ти самия казвате, чухте да казваш, че май на другите хора им се струва, че си по-често номиниран и получаваш награда, отколкото получаваш. Има ли завист сред колегите? Да знам. Аз някакси сам съм се игнорирам, когато усетя и малка нотка такова нещо. И ако такова нещо се случи, отсрещния... Не, по-скоро няма завист. Хората, които ме заобикалят, по-скоро ме уважават, отколкото ме завиждат. Ти оприличаваш ли се на някой актьор? Някъде бях прочела, че самия Крикор Зарян те оприличава на Шон Пен в тази ти роля на Лопахи. Не, в Лопахи не. Той принципно, защото аз съм работил с него много, в много постановки
да кажем, десетина. Нали, закръглим някъде там. И той имаше предвид, като каже това, сравняваше ме с него, понеже сме си говорили и способността ми да успявам да сменям ценностната система, въобще да мисли по друг начин и да ставам друг човек съответно. Той тип хамелеонство не е външно, нали, да се преобразиш с грим или с каквото и да било, ами именно да смениш мисленето си. А как го правиш? И кога започва и кога свършва това влизане в другата кожа? Това е химия и въобще не химия, т.е. не знам, не мога да обясня как става. При мен става по някакъв начин от само себе си, докато в процеса на работа, в един момент вече никога, разбира се, не е до край, защото тогава вече можеш да полудееш, разбира се. Някакво е такова. Ти казваш, че си мързелив, аз където съм те гледала, в които постановки съм те гледала, даваш всичко от себе си, толкова много енергия на сцената, просто тези две неща не мога да ги свържа. Аз обичам да изразходвам енергия, но примерно текстовете трудно сядам да ги уча, защото съм разсеян по-скоро, отколкото мързелив. Защото природата на един актьор трябва да бъде да успееш да събуждаш, нали, това, и понякога ме мързи да събуждам актьорската си природа и много се радвам, когато това стане много бързо в репетиционния процес, нали. Какво те провокира наистина, за да се събуди актьора? Ами най-вече човек, който седи отдолу. Режисьор? В случая, да, режисьор Крикор Заян, който нямаше нужда изобщо да каза каквото и да било, за да ме провокира. Защото самата роля, която ми повари, е достатъчно отговорна и той, може би, единственото и основно важно нещо, което ми каза за нея, е, че тя е двигателя на това представление. Че той герой е двигателя на това представление. И, да. Имаш предимно главни роли тук в Народния театър. Чувстваш ли се, избран? Не. Не, тук аз го усещам като в момента съм в психофизическо така добро здраве и известна доза талант, която искат да използват и така. Сега репетираш с Теди Москов. Разкажи малко за постановката. Ами, първо аз не бях работил с него и се страхувах от срещата ми в неголяма степен, но така имах страх. Последствие, когато почнахме да се опознаваме, аз най-важното, което открих, е, че той е дете, какъвто съм и аз. Тоест, има една чистота и абсолютно откровеност въобще в диалога помежду ни, и това е според мен най-ценното, и аз наистина така го заобичвам всеки изминал ден, така че много се радвам, че се срещнах с него. И работата е с много смях и с много просто той изисква да бъдем толкова динамични в смяната на емоциите, да, състояние. На всичко, да, въобще на всичко. И това ни е много трудно на всички. И на теб? Да, трудно е много. И много текст имам, което е също много трудно. Това ти преди малко къде, че го учиш. Ще ми го запише по-голямата част. Ще го запише на казетка. Не, ще го запише, просто да звучи, без да го казвам. Реално, аз да правя някакви други неща. Май няма да стане. Ами, в някакъв момент може да има такива, но те си търсени от него. Той го е правил вече и има. Все пак разкажи за самата постановка. Ти играеш Сирано де Бержерак. Да, Сирано де Бержерак. Това е едно от най-прекрасните неща, които съм чел. Нали, Шекспири на именно Отело, което играе от няколко години. Ние също много. Лилия Баджиева, да. Да. Това е изключително богата, дълбока и прекрасна пиеса. Ролята е неизиграваема.
И ще трябва да го направиш, ме. Не, аз ще играя, но някой като каже, а той е изиграла и коя си роля. Не, никоя роля не може да бъде изиграна, защото това означава да я изконсумираш и тя да спре до там. Тя ролята винаги само се играе. Така аз мисля. И аз ще играя, доколко ще е.